Вратчик, няма вадене тази монета, Вратчик. Слави, има ли монета, бе? Слави, като тия всичките оттам да ги снимаш, какво е било мония полигон. Ето го, ето го. Ето ги тия, Цеца. Ето ги. Как да ги стираме тия? Даже още Турция. няма. Ето. Чек сега ги наредиме. Ето и тази. Така, това беше на полигона с 5-те монети. Ето ги. Ти сега сложи и близко. Не. Я ще го изкопавах. Това е тук се така. Това е полигон. Да, това е. Това е полигон близко. Няма вадене на тази монета, бе. Какво е това? Охо! Стия ръжди. Какви стия ръжди до монетата? Той е правил някакви, той да знаеш, правил е някакви... Това просто не е възможно. Това е фасто железо, това, бе. И аз можа да намеря тази монета, къде е тук точно са. Да, аз ще кажи. Това не е истина, бати да... Моля да закопате на това, бе. Той свърши съборе. Това е желязо. Тук дали въобще има монета, бе? Тук мога да няма нищо, бе. Чакай, чакай. Да. Не, тя монетата му не е тук, бе. Тя монетата му, тя не е тук, тя се запара в другата дупка, ма тази ръжда дава свят си. Не, той двете дупки има. Двете дупки, бе. Ето е тази дупка, тази. Това е кабел, бе. Не знам от кога. Тежко. Снимай. Ама не, той не е слагал тук монета, бе. Е в тази дупка е слагал монета. Не, бе, двете има на. Ето големата, ето малко, те в тази. Чакай, къде е монетата? Ето, аз съм объркал дупката малко. Така че какива са само обадим сега. Дали това пак ще сложи Да, ми описание. Е, тук, да, тук. Си поговориме. Значи ще дойдеш до Лъчуград, ще седнем, ще говорим и ще вършим всичко, няма да има проблем. Да, ще звърнем, да. Ами, примерно другата седмица, и примерно към края на седмицата, аз съм си тук. Аз чак след една седмица ще ходя, на София ще си ходя за 4-5 дена. Още надолу трябва. Наличност няма, но това е всичко в София в магазина, но аз участвам в направата, не в направата, в рекламата и ще ти обясня и тестовете съм участвал там. Всичките ще ти обясня. 25 сантима има ли? Сески има, една. Мериха, ама. Да, няма проблем. Не, тук. Добре. Това е телефона, запиши си го и... Не. Да, бе, вземи с две ръце цяло така. Значи той, колегата, ще качи снимките, който е спечелил на форумите. Ами той зависи, значи трите металодетектора се спечелиха от едно момиченце спечели Дудия, едно момче, на този начин пирата, който прави спечели Дудия, а пиратка спечели един друг. Те ще ги видиш на форумите, ще си качи снимките. И аз си поиграм с тази голямата сега, с на 40 см, вие има ли въобще някакъв шанс? Почвата е супер уродена, с високо съдържание на железен оксид, така че така май лапите най-добре се представят. И така фишерите. Няма сигнал. Имаше и с Делос, той колегата и той и Делос има апарат, така че... Да. Като се видим ще говорим. Ей, на пинпойнта не го фаща, дай. Ние ще ставаме и представители на всички, така че ще ти... Цеска, дай. Да, добре. Нали на кое камъче беше? На това или на това? Да, Кирил, сама. Не знам. Чао. Където може да се... Ето е по-меко. Ами от Хасково да идват на събор, искат хората. За какво да му кажа? За какво да идва? Да се разказва, като ние си одиме. То вчера. Представи си, Те сами извън, днес, защото аз програмата... И аз само шкарпирай, слушай се. Аз? Само за равниманите обръв. Е тук. Ти с лопата тогава да виж. С металодетекторите се сходи. Какво да вече изкара сигнал? Няма да иска. Не воля. Само на пилчета. Абсолютно. Извадите ли я тая? Да. Имаше железа, ли беше служил той? Той всяко. Това е нещо, което... На 40 см е тук. На пинпойнта фаща иначе не... Ами да, пускай той на 40 см. Дайте тук да дава. Трябваше голямата бобина да свърбим се. Не, трябва малко да свалиме 10 см. Да, шкарпирай един дока ще го чиху. Ще го откопаеш точно. И филм ли си поставил? Да, постоянно. Е така се заравят дупките, не се остават открити. Да, и се слагат пари вътре.
Те после нареди това за монетата. Препоръчително да се Ема те заравят. снимаха вече. Аз снимаха. Брега. Не мога да ги заравят. Не мога да вреш се. Свали пари по 5 сантима. Да, бе. Мога да си ги сега. Ти свалил, не беше влизан. Няма да влиза. Я пробвай на пинпойнт. Се си фаща. Почна да хваща нещо. Или то вече... На пинпойнт хваща. Един път си вземеш блюстол, на фаща. Само той. И то с последния модел на Bristol с голямата сонда. Мъчилка не мога да сложи на Точно това ще е. Няма на максимално усилване. бе. Ако е супер чисто има шанс, иначе не. Да, викам с жулите. Сега и копа. Какво? Да. На английски. Много лошо. Виж сега, силно родена почва с високо съдържание на железен оксид, нормално е да прави. Не, 40 сантима горе. То сега птен спряла. Заглухна. Ще я фанеш, почекай. То сега птен спря, като направихме дупката. Да. Трудно бе, тази големата там едва ми изкарахме. Мисля, хваща се, ама... Кой не замърсял, няма шанс. Каква е тази дупка? Тя въздушно няма да го хвана ми на лава на толкова. 40 сантиметра е дупка, е такава е. Я виж просто. Я стига. Не, долу. Лопата ме. Не лопа. Ще аз не фащам никаква монета. Чек, разтери малко. Тя отгоре ще го хване 100%. Тук не си чакай, това не. Сега ще напим по-добре нещо, но... Да не е искал. Чакай. Не, тук няма апарат, който да хване тази. Как няма? Много дълбоко изстрява, това е повече. Само близко. Това са истински 40 см. Да, мери ги той с Ти роветката. да мислиш, Шаблон ги мери с роветката 100 пъти. Нивелира. Това е мека пръст, получава някакъв такова дупка, Даже макар че е запушено. че тия майлапи, вземи ги фарли. Видя естетските машини. Ушия му е там у реката, няма го язовира. Дай да видим се. Това е ръба. Това е. Ще я също. Не. Това е по-голяма, да видим. Не, еднакви са. 50% си, двата снимат. Да. Я само да видим колко. Това може да е по-дълбоко от 40. С нивелира го мери. Това до тук е така. 40. Идва до тук някъде. Абе, той с На нивелира. лопатата. Тук ми е 30, тук 10-40 см. 40, те го мериха с... Аз сега този експлорер, язовира е близко. Близко от тук ще го такова, ще го вземете. Няма. От тук хвърли го и това е. Не, бе, 40 см само от джипито някой му хване, иначе няма... Това са страшно дълбочини. Там на 20 см уния, тази голямата търсят зор,